Kuo tu pratėjai, patinsiai? Glavničkas, ja? Glavničkas? Da? Dobre. Ti si glavničko? Slučenci li si ti? E? Svrši jedemca za tebe, ja? Patinsiai? Jaz vidim tvojtko. Не де бягаш? Стой тук. Стой тук. Па. Айде, чао. Айде, мъжлинство. Правих си нова доколка. Ручки. Ела така, ела. Колко древно. Колко години. 1700 и нещо. Е било обитавано. Най-вече са се запазили тия тази история. България, това се разрушава. Въпреки, че България е най-древната страна на Балкана, това знаете. България е на Балкана. Грешната способна на България. Черешото топче е донесено от Панагюрското въстане, подарък на Англия. Ейде, топчето. Да. Качеството. Но, don't worry, be happy. Окей. Огромна катедрална местна. The Bishop's House.